Това ще поговорим с лекарите за това, което му предстои. Как си? Добре дошъл отново. Искам да благодаря на хирургът на целия тим, на реанимацията, на хирургията, на доцент Милонов и доктор Христов. Нещо на приятелите ти искаш ли да кажеш? И те всеки ден с мен до предхода, така че... А на феновете ти, които те чакат? Феновете, че ще се завърна отново. И ще почна да тренирам най-скоро време. Дали ти кажеш какво стана също?